подготвили лекарствата за всеки случай. Сега е време да си поговорим и за това, кога да ги използваме. Наживо включваме епидемиолога професор Тодор Кантарджиев. Здравейте, професор Кантарджиев. Чухте съветите в видеото на Юлиан Стоянов. Изпуснахме ли нещо в тази аптечка, която ще си носим на почивка за всеки случай? Общо взето, това са важните неща, които трябва да имаме помета, когато сме на почивка. От какво обаче основно боледуват хората, които отиват на море? Чревни вируси или салмонела, флирт? От какво най-много да се пазим? Т.е. кои лекарства със сигурност да не забравиме? Ами, първо трябва да се така помисли за предпазването. Хигиените кърпички, които задължително през лятото трябва да са на основата на хлорхексидин. През лятно време, особено в период на жеги, хигиените кърпички с спирт не са подходящи. Спиртните хигиени кърпички са подходящи срещу сезонния грип и срещу коронавируса през зимата, но сега трябва да се ползват с хлорхексидин. Това, което през жегите може да стане, най-вероятното, това е ентеровирусната инфекция, повишена температура, болки по мускулите, гърлобол, обикновено при възрастния човек много силна адинамия, минава за 24 часа до 48 часа, при децата 3 дена. Възможно е при децата и обрив по ръцете, това е по дланите, по ходилата и в устата. Минава за 3-4 дена, не бива много да се плашат хората. Ако започне обаче диария с обезводняване, трябва да се потърси медицинска помощ, а до тогава детето да бъде оводнявано. Всяка културно образована майка знае, в 1 литър вода се слага супена лъжица сол, чаяна лъжица сода за хляб и, ако има възможност, сока от 2 портокала. Всичко това се разбърква хубаво и се дава с лъжица на всеки 2-3 минути на детето, за да не се обезводни. Говорим си за превенция. Чухте въпроса на Юлиан Стоянов. Трябва ли да ядем царевица, сладолет на плажа? Вашите съвети какви са? Вие бихте ли рискували или никакъв риск не е това в 21 век? Как без сладолет на плажа, бе? Ние сме отраснали от преди 60 години с сладолет на плажа. Разбира се, сладоледите трябва да се приготвят правилно. И между другото, те са един продукт през лятото, който много се следи от санитарните власти, от БАБХ и от РЕЗИ. Без сладолед не може. Важното е да бъде правилно съхраняван и добре охладен. Царевицата, която се вади от врящия казан, е абсолютно безопасна в епидемиологично отношение. Важното е казана в момента да е гореща водата. Застояла царевица не съветвам хората да ползват. Хората знаят този съвет, че когато е много горещо навън, трябва много да се пие вода. Чувам обаче различни мнения за това колко вода е полезно да се пие по време на големи жеги. Също така, че водата, ако не внимаваме откъде точно я пием, също може да доведе до изненади лятно време. Вашите съвети какви са? Ами, чудесно го казахте. Разбира се, съветвам всички, които имат възможност да пият бутилирана вода. Бутилирана вода, минералните води е хубаво да се разнообразяват. Една седмица един извор, другата седмица с друга фирма и прочее. Но водата трябва да е проверена. Да не се пие вода от чешмата, когато има режим на водата, защото спирането на водата довежда там, че във водопровода постъпват фекални води. Разбира се, това са много важни неща и трябва да се спазват. Водата трябва да е чиста и храната трябва да е чиста, освен това ръцете трябва да се мият. Какво да ви кажа за заболеваността, заболяванията през това лято, общо взето е спокоен периода. Опасното е, съветвам колегите от Националния център да си погледат сайта с епидемичния бюлетин, защото има много грешки,
в интерпретацията и в графичното представяне на нещата, както за скарлатината, така за магарешката кашлица, за коклюша. И още трябва да се поуправят нещата, защото, например, се казва, че има 30-та седмица два случая на морбили, пък е представен на графиката само един. Това са малки грешки, които толкова не касаят те, които качват данните в сайта, а касаят началниците, които или немърливо не гледат сайта как се информира обществото, или, което е пък по-лошо, не могат да преценят графиките дали са представени правилно. Да, вярвам, че вашия призив ще бъде чут, но вие отворихте темата за три заболявания, които сами по себе си също будят притеснение. Морбили, скарлатина, коклюш. Трябва ли да се тревожим за тях в този един период от годината или да поизчакаме още малко с тревогите, зимата да дойде? Ами сега в момента няма да се тревожим, ще се радваме на едно горещо и хубаво лято, на срещи с приятелите си и на много радост на чист въздух и на открито. Поначало коклюша съм предупреждал е летно заболяване. Благодарение, че бяха ангажирани общо практикуващите лекари преди 3 месеца, не допуснахме някакъв много голям взрив на това заболяване. Нещата знаят лекарите какво трябва да се прави. Който не е вакциниран или не е напълно вакциниран с достатъчния брой ваксини, трябва да бъде вакциниран или ревакциниран. Това е първото най-важно. Второто е, възникнали взрив на коклюш в детски колектив или в дома, много бързо трябва да се дават антибиотиците. И на финала на нашия разговор да кажете за този флирт, който вече има друго значение, освен това, което познавахме до вчера. Имат ли повод хората да се тревожат или това е просто поредния вариант на COVID, който ще мине, ще отмине, ще дойде нов? Госпожо, много добре зададохте въпроса, затова да си кажем една тайна. Поначало, когато се въвеждат имена на щамове, на варианти, на нови микроби, вече последните десетилетия е възприето те да са на географския принцип. Града, където е изолиран вируса, или местността, където е станала мутацията. Когато видите такива майтъпчийски имена или имена от комиксите, както на някои варианти на коронавируса се появиха преди 5-6 месеца, да ви кажа, това е несериозно. И поначало този подвариант на Омикрона, който журналисти го кръстиха флирт, много добре звучи. Слава Богу, не е смъртоносен, не е опасен и казвам, че все повече коронавируса, мутирали е от пандемията коронавирус, заприличва на коронавирусите преди 5-6 години, които правеха 30% от гърлобола при възрастните и 15% от сухата непродуктивна кашлица, която ни мъчеше през есента и зимата. Просто сега обществото се е вторачило в коронавируса, затова се откриват какви ли не варианти, но това става в държавите, където се правят изследвания. Гърция има 64 000 PCR-а на седмица за коронавирус, затова доказват флиртове и други под варианти. У нас никой не се изследва, не се проследяват нещата и не може да кажем сега точно кои под варианти върват. Важното е хората да не боледуват тежко, да имат едно хубаво лято. Много ви благодаря, че бяхте гост на нашото предаване, макар и виртуално, професор Тодор Кантарджиев.